Сложихме климатика вътре в халето и не мога да изкараме буса заради това, че климатика е много висок. Шанса дупката на мръсната вода от банята да се падне в някои от тези греди не е много голям. На мен дупката ми се падна точно в средата на колоната. Абсолютен джакпот. Бяхме свършим доста хубава работа. Станислав сложи ватата. Това, което аз правих с такава мембрана и след тази лента, която е влакниста. Всъщност нея слагах по ъглите и там, където Станислав самите плоскости ги е сглобявал една с друга, да могат да оплътня. Минахме с една ръка банята и след това Станислав вече повтори с втора ръка. Захванахме MDF-а за тавана и вече тавана ни е затворен. Стана на 3 части. Ето тук има свързване. Следващото ни свързване е чак след климатика. Трябва да изкорим още веднъж, тъй като самата плоскост сега е настръхнала. Филираме, да боядисаме, да стане идеално гладко, да не се вижда къде са свързванията.